Здрасте. Ура. Както се забрави от заглавието, не ще изпробваме новия ми дрон. Ето. Може да видите, отзад има 4 перки. Отпред е power бутона. И има една лична. И да, вие днес ще играете с мен. На, майте качка. На склада. Ето и нея. На дъдно е много яко да се играе с нея. Мисля, че мога да го мотивирам. Не, не мога. И нека да видим как се получава. Окей. Сега няма да се движим. Хора за секунди ще стане голям фал. Хора за малко да падне в водата. Добре. Сега. Включваме за начало. Добре. Включим така. Хора ще стане. Стигай, включи се. Ще ви покажа кабел. Ще направя някакво бързо ревю. И ще започваме да си. Ето го видео. Той е много хубав. Ще го покажа на светло. Ето го пак. Свети отзад зелен. Ето го и дистанционното хора. Това остана хора. Жените падна на камерата. Трябва да имате доста голямо пространство. Първо, да го ставите, да се дрогира земята, като се дори да изпее да присадка, точно като моето. Сега, моето е синя свят с черен power бутон и свети по някакво червено и синьо. Червено и зелено, ако да свети е леко по-червенко, но всичките ви, значи, че вада батерия. Хора, не знам дали видяхте, беше невероятно. Сега ще направим за вас една лека. Една магия. Ще поставим това тук. Ще поставим. И ще накараме излета пред ваши погледи. Готови ли сте? Нека да видим. За момента падна. Слагаме го пак на вашите погледи. И оставяме за минутка и се го връщаме на мястото сам, че ще го върваме тук. Защото...
Ora, ciò che mi stanno Ecco, сложим два двое. Видим, больше стали. Окей. Хочу, хочу, хочу. Не-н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 е. Și în următorul video, vezi de așa încă ca și o prea cusată, de sub modul, și zbuț. Challenge is strong. Mai mai challenge. Ceacăm, eu știu, 2 ceasă și ceacăm. Cora și vi dau la vas pe rezultatul. După ce pune de stenă, tiște-mi cam bani. Да се абонирали канала за канала. Да зададете палеца на този клип. И да пише много. Дайте какво ми дължате да правим. И чакаме хора. Добре си. Пробваме една фото. Дякът хора, не е толкова зле. За сега. Дистанционното изхвърча. Това ми е стара играчка. Не е толкова нова. Преди няколко ден се купих. Днеска ще се купя. Утре ще си купя нещо като Play Doh, но ще имам лаптоп, телефон, айфон, S7 Plus. Вече ще е много бързо, нека да започва с нашия клип. Самолет 3320 Малайзия. Да видим как ще излети. Хора, за сега Малайзия потъна в Украйно море. За съжаление. Седиме тука и
чакаме нашия кораб на Лайзи. Оле, не, не. Просто самолета ми свърча отгоре по шкафа и не можах да го взема. Самолета ми грона ми. И леко му отдраска яката, за сигурно това беше гадна, доста чувствителна болка. О Боже, трябва за момичета да ми го предпоръчва. Че не мога да снимам с таблета на сестра ми и направо ни ми се дава пауза, защото това чудо изкорчавам бивката и нека да направим един ваш номер с вас.